Здравейте, приятели! Освен красивия залез, ще ви снимам житни треви, които са декоративни. И тук има цяла алейка с тях на Свети Влас, с тези клащетата образуват и пухчета с усилите върху тях. И тази така красива житна трева, декоративна. Ето ви я снимам тук. Цялата алея засята с тези красиви житни треви. И аз ще поиграя малко да ги поснимам, защото... Но това не е природната флора. Тук на пясъците на Свети Влас. Това са декоративни видове, които са внесени и които се отглеждат с целокраса. Това са декоративни видове. Много са красиви и на мен адски ми допадат и харесват. И затова си ги снимам и ги показвам на вас. От семейство житни, семейство Поацея. Този декоративен вид житна трева. И ледения вятър на духа. И пак, гледайте залез. Това е залез като залез. Невероятно. Реалното чето е са малко по-преди, но моят телефон малко по-преди. От това пък много красиво става. И така, житни треви и залез. И моите колеги са в посока на... А ето тук е аквапарк някакъв.